Сряда, 7 юни, започват новините на Нова. Здравейте! Ето най-важното днес. Опозицията дава оградата с Турция на прокурор. Има ли риск за националната сигурност? Тя и Берлинската стена се преодоляваше. Порой заля домове и улици. Страшно, тъмно, буря, наистина като по филмите. Има ли опасност от нови наводнения? Разследват унищожаването на уникални морски скали в комплекс на Стефан Шерлопов. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Порои наводниха домове и блокираха пътища. Градушка и силен дъжд спряха движението на трамваите в София. Движението им беше преустановено за почти час. Улици в Ботевград се превърнаха в реки. Бяха наводнени приземни етажи, а във Врачанско водата от проливния дъжд стигна до къщите на хората. След малко Никол Станкулова с жълти кодове за утре, но първо Яна Николова защити от пороя днес. Поройният дъжд създаде доста главоболие на жителите на Ботевград и на местната власт. За да спасят вещите си от наводнените мазета, хората са били принудени да ги изведат тук в дворовете. Тези килими всъщност и до момента са вир вода, а водата в този двор е достигала до коленете. Хората са били принудени дори да изнесат навън зимнината си, за да не бъде унищожена от придошлата вода. Как изглежда Ботевград 24 часа след големия порой? Разказваме с оператора Владислав Топчиев. Над Ботевград облаците се сгъстяват в късния следобед. Нощи беше ужас. Стоим вътре в стаите си и водата приижда. И ти не можеш нищо да направиш. В центъра за видеонаблюдение на общината следят ситуацията с тревога. Само половин час по-късно улиците в най-ниската точка на града изглеждат така. За броени минути потърпевшия район е най-ниската точка в Ботевград, ЖК Саранск. Целият поток вода се е струпал там и просто канализацията не е смогнала с това да поеме водата. Дирекция сигурност и обществен ред. На горещия телефон пристигат сигнали за наводнени мазета и паднали дървета. Пороят заварва весела в семейния магазин. Страшно, тъмно, буря, наистина като по филмите. Водата беше просто стана наводнение за 10-15 минути. Водата приливаше по тротуара, стигаше до плочките, почти до магазина. Мога да кажа дори, че и вътре влизаше вода. От силния вятър, от грамотевица ли, от какво, се счупи клона на дървото, който падна на автомобила на комшиите. За щастие пострадали няма, а водата се отегля почти толкова бързо, колкото е дошла. Точно след час след този порой, мисля, че сега ще видите, ето почти вече водата я няма. Но грижите на хората в най-ниската точка на града не спират с разчистването на облаците. Ето ъгъла, гледай от водата. Това съм го изкървала сутринта вънка, да изсъхна. Мария прибягва до спешни мерки, за да спаси електроуредите си. И хладилникът, и печката вече са повдигнати на тупли. Печка съм пуснала да съхне цимент, защото мирише на мухъл. Още по-сериозно е положението във Врачанското село с Гориград. Водата придошла внезапно от канала, който преди 6-7 години бил построен по проект точно за да предпазва от наводнения. Пострадали са няколко къщи, но най-сериозно е положението в най-новата. Първи етаж, мазето, всичко е... Оградата е гътната цялата, се събори ударната вълна, гъта, врати, всичко. 7 години труд и всичко замина на вятъра. Предстои комисия да огледа и оцени щетите в селото, за да помогне на хората. Както вече ви съобщихме, жълт код за грамотевични бури, интензивни валежи в почти цяла България, обявен за утре. Но къде ще вали най-много? Въпрос към Никол Станкулова. Никол, здравей!
Здравейте, започваме с малко информация за днешния ден. Като цяло беше доста дъждовен този 7 юни. Най-много дъжд се изсипа в района на Правец и Ботевград, където количествата достигнаха до над 55 литра на квадратен метър. В столицата, където все още доста заплашително и неприятно гърми, паднаха около 14 литра на квадратен метър. През тази нощ движението на цялата тази облачност ще бъде в посока на изток към морето, така че тази нощ и утре през деня за повече дъжд да се готвят гражданите, които живеят в Централна и в Източна България. Количествата, които очакваме, са до 20 литра на квадратен метър, а утре жълт код е в сила в цяла България, с изключение на северозападните райони. Ето я и светлинката в тунела. В петък спира да вали, слънцето ще се покаже, ще започне и затопляне, което ще се усети повече през почивните дни. Такова време ни очаква. Да, все пак идват хубави дни. Никол Станкова, благодарим ти. А попречеха ли дъждовете на трафика, следете на живо на сайта ни nova.bg, наклонена черта камера. Друга водеща тема днес. Опозицията дава оградата по границата ни с Турция на прокурор. БСП твърди, че много от камерите за видеонаблюдение не работят и че има риск за националната ни сигурност. Последва реакция на премиера Бойко Борисов от Берлин след срещите му с Ангела Меркел. Затова обаче след секунди. Първо, Димитър Иванов от българо-турската граница. Добър вечер. Ние сме в района на селата Райкова могила и Щит. Оградата се намира само на няколко километра от тук, но за съжаление не можем да ви я покажем, тъй като от гранична полиция наредиха техниката да бъде преместена. Иначе поредната ябълка на раздора между управляващи и опозиция се оказа именно оградата по българо-турската граница. В студиото на Здравей България тази сутрин депутатът от левицата Елена Йончева повдигна въпроса дали оградата е двуредова или едноредова и дали работят камерите, които трябва да охраняват българо-турската граница. Това провокира реакция от на вътрешния министър Валентин Радев, който и опонира и я покани на разходка по тази същата ограда. В същото време на нас МВР четвърти ден ни отказва достъп до оградата. Първите 30 км от оградата по границата с Турция бяха построени от военните по поръчка на МВР. Останалите 131 се строят от частни фирми чрез областните администрации. Но едноредовата ограда не е достатъчна защита, според левицата. Бежанците използват и стълби, и правят процеби през оградата, срязват оградата и преминават през нея. Решението за едноредова ограда е взето през 2015 година, когато става ясно, че предвиденото финансиране трябва да бъде ограничено. Това е обектът на националната сигурност, разбирате ли? И Министерство на вътрешните работи е изготвило проект как трябва да бъде тази ограда, за да бъде ефикасна тя. Всички поверения са запознати, те са съгласни и е направено по закон, по правила. Това ви казвам аз, ако до време чувате. И е платено за едноредова. И е решено да бъде едноредова, за да бъде изпълнено възможно най-бързо. А опазването на границата от влизането на нелегални мигранти е неефективно и заради неработещото видеонаблюдение, твърдят от опозицията. Поради липса на сключен договор за следгаранционна поддръжка и така нататък, значителна част от техническите средства на системата не са в изправност и не могат да бъдат използвани в охрана на границата. Вече прекалихте с това да обяснявате как търгуваме с национална сигурност. И моля ви, спрете да внушавате такива неистини. Вие сте журналиста, препроектирано по същия ред, по който е проектирана втората. Двуредовата. Проектирана е двуредовата. Спрете да говорите върху мене, бе. Нали искате да чуете моята реплика? Извинете. Е, журналисти с края на краищата. Това казвам. Ви изчакам, да, и ще има прокуратура. А преди прокуратурата ви моля да не говорите такива неистини от телевизията. Това е. Всичко, което казаха въз основа на документи, господин Радев. Ако искате да делате с мен, заедно с вас. И вие ще гледате едно и също. При областния управител. А според хората в граничните села, оградата върши работа. Но начини за минаване винаги има. И някъде по крайните къщи се опитва да се скрият. Сега не сме видяли да... Много може да хващат по един-двама, обаче много рядко. А па някои викат режели, има ли такива ножици? Кът дойдат, двойна може да го правят, кът са махнат единична началството. За новините на Нова, Димитър Иванов. България е подобрила охраната по границата с Турция, но търговията на бежанци все още е сериозен проблем. Оценката на канцлера Ангела Меркел след среща с българския премиер в Берлин. От германската столица сега на живо Марина Цекова. Здравей, Марина! Добър вечер. В момента се намирам пред канцлерството, където са се събрали група протестиращи, които искат оставката на Ангела Меркел. Това е мястото, където по-рано днес се състоя срещата между премиера Бойко Борисов и федералния канцлер. Както и вие казахте, Ангела Меркел похвали България за успехите и
опазване сигурността на границата, но затвърди, че все още има какво да се желая, докато премиера Бойко Борисов използва случая да отговори задочно на опозицията и да обясни, че ако се изпълни обществената поръчка за закупуване на нова технология, то България ще има, цитирам, най-сигурната граница. Но какво още си казаха Ангела Меркел и Бойко Борисов, разказваме с оператора Станислав Илиев. Подготовката по посрещането на българския премиер започна в ранни зори. С български флаг, червен килим и стройни редици. Това е първото посещение на Бойко Борисов в Германия след встъпването му в длъжност. Иде време и за разговори. В техния фокус отново попаднаха охраната на българо-турската граница и критиките на опозицията у нас за граничната ограда. Това, че може да се преодолява една ограда, тя и Берлинската стена се преодоляваше. Независимо, че се пазеше много добре от източна страна. Но пак я преодоляваха. От Алкатрас има избягали хора. Края на краищата, нашето предпазно съоръжение е да подпомагаме граничната си полиция срещу големи тълпи от хора. Това не е ограда или затвор. Тя е опозицията винаги и това е работата. Да иска да става всяко нещо по-бързо и по-ефективно. И предполагам, че и в Германия опозицията има какво да каже. България е подобрила пазенето на тази граница, въпреки че не е в Шенген, тя полага големи усилия. Въпреки това, България знае, че търговията с бежанци и нелегалният трафик на хора имат своите корени в страната. Това сериозно заплашва живота на бежанците. Разпростряло се е чак до София, а и в цяла България. Ангела Меркел и Бойко Борисов взаимно си обещаха подкрепа. Тя за влизането на страната ни в Шенген, но при определени условия. Ако България изпълни условията за Шенген, това е свързано с справянето с корупцията и наличието на правова държава, то тогава Германия е за приема в Шенген. Финансовите министри те първа ще обсъждат искането ви за влизане в еврозоната. Ние искаме България колкото се може по-бързо да участва в каквото иска. Няма две скорости, при които казваме, че България или Румъния нямат право да участват в нещо. А премиерът Борисов обеща да бъде посредник при задълбочаващата се криза между Европейския съюз и Турция. Ще положа много усилия за нормализиране отношенията между Европейския съюз и Турция. Ще положа усилия да се нормализира процеса, защото това е недопустимо да се задържат журналисти, да се допускат депутати. Борисов получи уверение, че Германия ще подпомага страната ни при председателството на Европейския съвет до година. А съвсем скоро тук в Германия предстои поредна важна среща. Този път с финансовия министър Волфганг Шойбле ще бъдат обсъдени възможностите страната ни да влезе в чакалнята на еврозоната. Марина Цекова от Берлин, благодарим ти. У нас прокуратурата образува досъдебно производство за унищожаването на уникални скали. Това се е случило край морето във ваканционно селище, собственост на бизнесмена Стефан Шарлопов. Според обвинението има данни за извършено тежко умишлено престъпление. Цеца Алексова по темата. Това е плажът, заради който започва проверката. Преди пясъкът кимало уникални за нашите крайбрежна ивица фьорди. Първите сигнали и глоби за унищожаването им са от 2014. Тогава Стефан Шарлопов все още не е собственик на ваканционното селище. През 2015 година на същото място, на същото образование е установено, че има не толкова нарушение на фьордите, а колкото разчистване на скална маса и насипване на пясък. Навече новия собственик е наложена глоба от 20 000 лева. Там са били изхвърляни в заливчето каменни късове, които предният строител е виждал, че там удря тежко вълна. Моята единствената ми вина е, че съм прибутал тези каменни отломки навътре в морето за справълната. За прокуратурата. Доказателствата за разрушаване на скалите са достатъчни за образуването на досъдебно производство. С оглед данни за извършено тежко умишлено престъпление в местността Буджака, която е защитена местност и попада под закрилата на закона за защитените територии, било извършено насипно изкупни дейности. Собствениците твърдят, че още през 2015 година уведомили властите за срутишни процеси. Започнали подготовката на документи, които да им позволят да укрепят брега. Не дочакали разрешението. Защото скалата, която е зад вас, просто пада и се руши. Вижте горе как има напуквания на нашата имотна граница.
по улицата, по която видях, че върви обратната канализация на комплекса, най-малкото разместване на земните пластове би довело до това, че отходните, обратните води на комплекса няма да могат да бъдат контролирани. Т.е. по друг начин ще почнат да изтичат тук, където в момента се намираме. И отричат на мястото на фьордите да има изкуствен плаж. Когато говорим за плаж и за пясък, означава, че аз съм фърлил 5-6 камиона речен пясък, за да бъде по-красиво, а не за да събирам концесионни такси и да правя стопанска дейност с нещо, което не е мое. Детайлна проверка и разпитите на свидетели предстоят. При доказване на вина закона предвижда до 3 години затвор и глоба до 20 000 лева. За новините на Нова, Цеца Алексова. А междувременно стана ясно, че Сотир Цацаров е поискал още един депутатски имунитет. Димитър Аврамов от ДПС е разследван за корупция и търговия с влияние. Делото започна преди 5 години, когато той беше отново депутат, но от ГЕРБ. Тогава Аврамов беше изключен от групата на управляващите и напусна Народното събрание. Обвинението към него е, че е получил подкуп от 100 000 лева, за да упражни влияние при вземане на решение от директора на областната дирекция земеделие в Монтана. Всеки е невинен до доказване на противното, особено когато има пълна оправдателна присъда. Доколкото знам, се касае за дело, по което господин Аврамов беше изцяло оправдан. Предполагам, че съда е върнал за някакви пропуски, някакви процесуални нарушения, така че ще вземем нашето решение. Военната прокуратура вече разследва инцидента с автомобил на НСО, в който се е возил председателят на Върховния касационен съд Лозан Панов. Проверката трябва да установи защо са били разхлабени част от болтовете на задна гума на автомобила, а други дори са липсвали, както разказа вчера самият магистрат. В пресъобщението на Националната служба за охрана се казва, че още на 1 юни, т.е. в деня на инцидента, е бил извършен оглед на автомобила, прегледани са документите за всички ремонти, както и видеозаписите от гаража и местата за паркиране. Материалите са докладвани на прокурор. Порано днес главният прокурор Сотир Цацаров коментира, че обвинението се е сезирало по медийни публикации. Днес в 12 часа, което означава, че вече това се осъществява, военни прокурори извършват пряко проверка и снимат обяснение лично от генерал Антонов, от съответните ръководители на сектори, от шофьора на господин Панов, изземват се данни за автомобила, техническото му състояние, последните технически прегледи и ремонти по този автомобил и, разбира се, ще бъде назначена и техническа експертиза. Главният прокурор направи този коментар след срещата си с държавния глава. Тя е трета поред за Румен Радев, който разговаря с тримата големи в съдебната система за проблемите на Темида и нуждата от реформа. Вчера след срещата си президента по време на разговора с председателя на Върховния касационен съд, той поиска от прокуратурата да излезе от съдебната власт. А днес Цацаров му отговори, че твърдо против тази идея, тъй като това би довело до липса на контрол над държавното обвинение. И продължение по случая с шведския турист, който изрита в главата камериерка в Слънчев бряг. Очаква се утре районният съд в Несебър да гледа мярката му за неотклонение да реши дали той ще бъде задържан за постоянно или ще бъде освободен. В момента 53-годишният нападател е в ареста и срещу него е повдигнато обвинение за нанасяне на лека телесна повреда. Наказанието, което го грози, е до 3 години затвор. Вече се знае, че мъжът е бил в нетрезво състояние междувременно. Българските власти остро осъдиха жестокостта, проявена от чуждестранния турист. Изключително неприятен, брутален инцидент, бих казала, който изобщо не трябва да се допуска да се случва по нашето Черноморие. Аз се надявам, че ще има такава възмездие за тази жена, защото всеки един гражданин, независимо на коя държава е гражданин, той е длъжен да спазва законите в страната, в която се намира. В този случай този швед е длъжен да спазва българските закони. Първа атака на ИДИЛ срещу Иран. Най-малко 12 души загинаха при атака срещу иранския парламент и мавзолея на Аятолах Хомейни в Техеран. Има и много пострадали, след като преоблечени като жени и въоръжени с калашников мъже нахлуха в сградата на Народното събрание, а атентатор Камикадзе се самовзриви в мавзолея. Предотвратено е и трето нападение. От Министерството на външните работи съобщиха, че няма пострадали български граждани.
38-годишен мъж беше задържан на лондонското летище Хитроу за връзка с терористичния акт в Манчестър. Той е арестуван по обвинение в тероризъм. Междувременно от река Темза беше изваден от тялото на 45-годишен френски гражданин, жертва на атаката в Лондон. 21-годишна жена от Австралия също беше обявена за жертва на атаката, която за последно е била видяна да бяга от нападателите. 10 души все още са в критично състояние в лондонските болници. Но на фона на серията терористични нападения в Великобритания пред решаващи избори, сега Николай Барулов за предстоящия утре вот. Здравейте от Лондон. Редица наблюдатели тук определят изборите в утрешния ден като съдбоносни за кралството, защото те ще трябва да решат кой ще застане начело на държавата при напускането на Евросъюза и кой ще намери начин за справяне с тероризма. Само за последните два месеца предината на консерваторите, водени от Тереза Мей, се стопи и според много агенции шансовете за победа в момента са изравнени с лейбъристите на Джереми Корбин. Полицейските синдикати и лейбъристите обвиниха Тереза Мей, че съкращенията на хиляди полицаи в последните 7 години са довели до ескалиращия тероризъм. Не може да предпазите обществото ефтино. Силите за сигурност трябва да получат ресурсите, от които се нуждаят, а не да уволняват 20 000 полицаи. Самата Мей бе посрещната с усвиркване на най-големия пазар за месо в Лондон. За мнозинство в камерата на представителите в британския парламент са нужни 326 депутати. Според социолозите, на консерваторите няма да стигнат около 20 места, за да успеят да минат този праг. Така страната ще се изправи пред нужда от коалиция или ще последва политическа криза. Смята се, че всичко е в ръцете на младите избиратели и британците от работническата класа, които искат промяна. Джереми Корбин изглежда искрен. Другите партийни лидери не се интересуват много, но Корбин наистина изглежда искрен и дава думата на младите хора. Смятам, че Тереза Мей е много, много силна. Ще гласувам за нея, защото смятам, че тя е най-силният премиер на страната ни в момента. Петко Петков живее от 25 години в Лондон и има собствен бизнес. Винаги гласува и смята, че утрешния вот ще е решаваш за кралството. Това, което ще се промени за Англия, може би малко, но малкото ще дойде от това, че повече внимание ще се обръща на осигуряването на безопасността на хората, които работят и живеят в Англия. За сега не е ясно каква ще бъде избирателната активност. Социолози коментират, че ако времето е лошо, много хора ще решат да останат вкъщи вместо да отидат да гласуват. Изборните секции тук ще отворят в 9 часа българско време, а над 40 милиона британци ще трябва да решат съдбата си за следващите 5 години. Очаквайте през целия ден включванията ни пряко тук от Лондон. Към вас, колеги. Информация Николай Барулов, благодарим ти. Бирмански военен самолет с 116 души на борда военни и техните семейства изчезна от радарите. Комуникацията прекъснала на около 30 км западно от град Далуей в Бирма. По последна информация, спасителите са забелязали отломки в морето, които вероятно са от машината. Нито една отлична оценка по български език на матурата за седмокласници в София. И още от новините в сряда. Усмивка или глоба. Сурови наказания за чиновниците, ако не са любезни. Нова мания завладя целия свят. Всичко за фиджет спинера. Само в новините. 6000 петокласници на внезапно външно оценяване по география. Резултати от изпитите след 7-ми клас. Голямата изненада. Нито една шестица на теста по български език и литература в София. Но още за това. Ивомира Пехливанова. Добър вечер. Данните са сходни в цялата страна. Добро представяне по математика и слаби резултати по български език и литература. 0 отличници по български в София. За сметка на това обаче, тези по математика са цели 118. В Пловдив максималните 100 точки по български е получил само един ученик. По математика отличниците са 26. Недобро представяне по български литература и във Варна, а в Бургас отличната оценка е само една. В цялата страна има само един седмокласник, събрал максималния брой точки за кандидатстване в гимназия. Атанас Бунтов от Пловдив. Много съм щастлив за успеха. Първо се класирах на национален кръг на Олимпиада по български и там станах първи, което по регламент ми носи 100 точки на външното оценяване по български. И след това се явих на външно оценяване по математика, както всички останали деца. И там също реших всички задачи и изкарах 100 точки. Може да бъде приет навсякъде в страната, но вижда бъдещето си в математическата гимназия в Пловдив.
Решил съм, ще си остана тук в това училище, защото си познавам учителите и децата също. Миналата година шестиците по български математика бяха едва 3600 за цялата страна, а двойките рекордните 27 000. Заради ниските резултати много седмокласници изгубиха правото си да кандидатстват в гимназия. С въвеждането на точките обаче системата се промени. Сега дори и с 0 точки от двата изпита учениците продължават в гимназия, не повтарят. И докато седмокласниците изчисляват дали точките ще им стигнат за избраното училище, петокласниците те първо ще чакат резултатите си от препитването по география. То премина на двата полюса. Ами не беше толкова труден тест, колкото очаквах. Не беше толкова лесен. Имаше някои задачи, които ни затрудниха. Целта на внезапното външно оценяване в пети клас е да провери доколко децата са усвоили материала. Цяла година те учиха по нова учебна програма, но са старите учебници. Тежка ли беше тази година за вас? Ами да, горе-долу беше тежка. Не беше една от най-леките. Беше тежко, особено последния изпит по география. От утре обаче Димитър ще има друго, за което да мисли. Вече сме надъхани за лятната ваканция, нямаме търпение. За новините на Нова, Ивомира Пехливанова. Откраднаха количката на дете с увреждане. Без нея 9-годишния Илиан с диагноза церебрална парализа остава затворен у дома си. Количката, изработена специално за нуждите на момченцето, и струва 2500 лева. Това е сума, която в момента семейството не може да си позволи. Ами днес няма да бъде изведен навън. Няма аналог. Точно такава количка не можем да намерим никъде. Не може да го извеждаме на ръце в никакъв случай. Той излиза с количката и навън на разходка, и на занимания, и на мероприятия, навсякъде където ходи. Той е с количката си. Цялата история от Мария Милкова в късните ни новини в 22 часа. Край на нелюбезните чиновници. Ако те си вършат бавно или немърливо, работата ще бъдат глобявани. Депутати от ГЕРБ го предлагат със закон. Велина Сашева, повече по темата. Велина. Здравейте! Да извършват задачите в срок и на ниво вече ще се иска от служителите зад гишетата и под заплаха, да не би да ги губят. Ако закона бъде приет, санкциите за бавните и нелюбезни чиновници ще са между 150 и 1500 лева. Самите глоби обаче ще бъдат плащани от институциите. Служителите могат да бъдат дисциплинарно уволнени. Според последния доклад за състоянието на администрацията, в нея работят почти 138 000 души. Повече за работата им и за бъдещите глоби ви разказваме с оператора Кирил Тасев. Всичко става много бързо. Бързо става в района Изгръв на столичната община. Другата обаче не винаги. Но на разни места все още са доста изнервени. Колкото по-голяма общината, толкова по-голям е проблема. Къде са изнервените места е тайна. Да не се изострят отношенията. Там съвсем ще ме намразят, имам още взаимно отношения. Не искам да казвам, че ме помнят. За да не се запомнят с лошо клиентите и чиновниците, депутати предлагат, ако администрацията не спази срока да издаде документ, да се брои, че го е издала. Ако някой продължава да спори и казва, даде, ти нямаш административен документ за това, аз мога да отида в съда и да кажа, ето, подадах заявление, минаха 14 дни. Съда казва, да, при това положение е настъпила хипотезата на мълчаливото съгласие. Административната работа е нова за Лили. Ще стане след два дена, един месец. Дошла в държавната администрация от частния сектор. Искала да спазва правилата. Но още се сблъсква с неразбирането на хората. Чувала съм от клиенти да казвате, какво ви пречи да издадете еди кое си удостоверение, просто трябва да цъкнете. Но всъщност не е просто цъкане. Понякога служителите в ЕСГРАУНД се налага да връщат хора. Съжалявам. Старая се да се усмихвам повече, да съм любезна с тях и да им покажа, че искам да им помогна, дори понякога да не мога. Някои клиенти идвали със странни въпроси. Как да поправят телевизора си, например. Има и весели случки, покрай документите за брак или за разтрогването му. Не знам какво ви трябва. За развод. Случва се, разбира се. Очаквах за нещо по-хубаво. Който не се ожени, няма да се разбере. Най-важното – клиентите да си тръгнат доволни. И да не се застояват много. Да си тръгнат. За новините на Нова, Велина Сашева. Хиляди нови места за платено паркиране в София. Разширява се зелената зона. Целта на общината е да се справи с паркирането в широкия център на града. Живко Константинов сега за промяната. Здравей, Живко. Здравейте, колеги, от площад Журналист. Тук винаги има нарушители, като този, който пречи на
трамвайните линии. Има и такива, които не спазват знаците. Забранено паркирането и спирането. Има цяла върволица от автомобили. А винаги едно и също оправдание, че няма къде да се паркира. Е, за това общината реши да се здобие с нови близо 5000 места за паркиране, платено в зелена зона. Това ще бъдат районите Лозенец и Средец. Като идеята е тези, които идват и работят в центъра на София, да си плащат за това, че паркират тук в широкия център, а тези, които живеят срещу стикер годишен, да има къде да паркират. Ето и подробностите. Общо 4700 места ще влязат в обхвата на почасовото платено паркиране в зелената зона. 160 от тях ще бъдат предназначени за хората с увреждания. Разширяването ще бъде за голяма част от столичните райони Лозенец и Средец. Причините. Трафикът е много жесток, да има повече места за местните хора. Един от живеещите в район Средец е кинорежисьорът Стефан Командарев. Според Google Map ние се намираме на 320 метра от парламента. На улица Янтра се паркира абсолютно свободно, в резултат на което живота на живущите там е някакъв ад. Налага му се да търсиш часове място, за да паркира. Да, за това ще се плаща 100 лева на година, но реално работещите и живеещи хора в квартала, които си използват колите като мене, плащат много по-голяма сума за SMS-и. Зелената зона ще обхваща почти целият долен Лозенец, в карето на булевардите е Влоги Георгиев, Арсеналски и Джеймс Баучер. Много хора идват, оставят си колите върху тротуари в зелени площи, където въобще намерят да паркират, и ходят да си вършат работата цял ден в центъра, за да не плащат съответно. Идеята на общинарите е да вкарат ред в безобразното паркиране на автомобилите, като ги отделят с стоп-колчета и разграфят място за автомобили и място за минаване на пешеходци. Не мога да минавам. Минавам аз по пътя и е опасно, ще ме блъсне някаква. Първо трябва да оправят тротуарите, защото знаете колко трудно се ходи. Ще защитим живота и здравето на пешеходците. Те първа ще се пресмята колко ще струват маркировката, знаците, колчетата и заплатите на служителите на зоната. Ще стане ли факт новата зелена зона в Лозенец и в Средец? Предстои да разберем. Това ще реши съвсем скоро столичният общински съвет. Живко Константинов, благодарим ти. А сега история с щастлив край. 8-годишната Самуела, която страда от тежко гръбначно изкривяване, вече се възстановява след успешна операция. Фондът за лечение на деца отказа да плати скъпоструващите импланти заради административни неуредици, но семейството събра необходимите средства от дарители. Състоянието на Самуела вече е стабилно. Почива се, лежи повече, изправяме я по-малко с рехабилитатор и ден за ден се надяваме, че ще се подобрява видимо. Екипът на доцент Яблански успява да изправи гръбнака на Самуела с помощта на импланти. Операцията мина, даже бих казал, по-добре от нашите очаквания. Без към момента никакви значими осложнения. До преди дни вътрешните органи на Самуела са сериозно притиснати, което е живото застрашаващо. Лекарите определят случая като изключително предизвикателство. Доскоро, до преди няколко години, на такива деца беше отказвано хирургично лечение. В наши дни може да си позволим вече да ги оперираме тези деца и това да промени значително перспективата пред тях. Относно продължителност на живота им, перспектива относно възможността им за социална интеграция. Имплантите на Самуела струват близо 100 000 лева. Плаща ги обаче не държавата, както е обещано преди месеци, а дарители. Искаме да им благодарим, че за пореден път показаха, че България има хора, които са готови да помагат. От фонда за лечение на деца месеци наред отказваха да дадат парите на частната болница, единствената у нас, в която могат да оперират Самуела. Причината – лечебното заведение трябвало да проведе обществена поръчка за имплантите. Оказа се, че по закон могат да се правят изключения, но от фонда отказаха. Всичко, което преживяхме, е било на една крачка по много лесно решим начин. А не се говореше как нищо не може да се направи, как правилника не позволява това. След месеци прехвърляне на топката между институциите от Здравното министерство вече работят върху промени в правилника на фонда. За новините на Нова, Деница Суроджийска. Но здравните власти все още не се ангажират с конкретни срокове, в които ще бъдат готови и новите правила на фонда. Не е ясно и какво се случва междувременно с децата в положението на Самуела. Ние продължаваме да следим тази тема. И накрая,
манията по спинарите завладя буквално цялата планета. Защо въртящото се чудо се превърна в огромен хит за малки и за големи в последния ни репортаж. И нека голямото въртене започне сега. Въртят го навсякъде, и малки. Много заразяващо постоянно да го въртиш. Въртят го и големи. Основната идея е да е фан и да е готино. Но най-якото е да се изправиш, да си го завъртиш на челото и да ходиш с него. И да не се прибиеш, естествено. Това са новите бройници, според мен. Въртят го дори в ефир. Признавам си, ние вкъщи имаме два такива. Голяма игра пада. Майки поръчват на децата си. Коко, гледаме ни спинери в интернет. Чуди се дали искаш със знака на Патна или светещ. Дъщеря ми е доста запалена, играе често. С една дума, заразно е, така че внимавайте да не го вратнете и вие. Фиджет спинерите се превърнаха в истинска мания не само за децата, но вече и за възрастните в офисите. Всички въртят тази джаджа за успокоение. Много яко. Ще ми го оставиш ли да си поиграя? Да. Добре. Откъде го взе? Трябва ли да го връщаме? Докато едни го въртят, други се ровят в нета, за да го имат и те. А някакви други супергеройски има ли? Я какви други има и аз искам да ги. Искате ли да си взема и да ги менка? Жени, шопинг и то не за обувки. Колко да взема тук? Един килограм. Един килограм черни. Борал го върти на работното си място. Не казвайте на шефа му обаче. Върта го по всяко време и навсякъде. Модата е тотална, бързо разпространяваща се, а нета е пълен с забавни клипчета. Пробвал го, в интересна истината доста е приятно. Той се забавлявах един път с два такива. Когато бяхме събрали ни възрастни, бяхме обрали на децата спинърчетата. Можеш да правиш различни трикове. Например, ето така да го въртиш на един пръст, да го премяташ ето така. И имаме състезания, на кой спинара ще се върти по-дълго. Спинарите се превръщат в бизнес за милиони, но създателката на направената от пластмаса, силикон и лагери джаджа няма да получи и цент за изобретението си. И то защото е пропуснала да поднови патента си. Между другото, като го правиш ти е забавно, ама като гледаш някой е малко изнервяш. За новините на Нова, Живко Константинов. Но както и Никол каза, ние нямаме нужда от спинари, от успокоение. Се спокойни. Така се разделяме до 22. 22, лека вечер. Какво още ще се случи? Не пропускайте лятното издание на късните новини в 22. Новините на Нова.